Сега ще ви разкрия моята рецепта за греяно вино. Определено ще ви хареса. Виното става ароматно и страшно вкусно. Топло и идеално за новата година, която е тази вечер. Ще се радвам да останете до края и да разберете моите тайни. Трябва ни плодово вино, аз използвам това на Фрутино, което е с малини и с боровинки. Нарязваме и портокала, аз предпочитам с пресен портокал, а не с сушен, за да мога да се възползвам после да изтискам портокаловия сок. Канела на пръчки, аз поставих цели 3 за късмет. Канелата допринася за уникален аромат, но още повече и карамфила. Има страхотен сладък аромат, който страшно много се допълва с виното. Ваниловата захар допринася за сладкия вкус, който е неустоим. Обожавам го и много добре се допълва с канелата. Изтисквам още портокалов сок и прецених, че всъщност искам виното да ми е в повече, за да може да се почерпи и моята баба. Разбъркваме, като обърнах и по-големият портокал, който беше по-нагоре, за да може хубаво карамфила и ваниловата захар да се разбъркат във виното. Оставям така да кипне за 5-10 минути, докато не се получи тази уникална пара, и вече изключвам котлона, който беше на 3-та степен. Щом портокалите са омекнали и хубаво са попили в самото вино, значи, че са идеални, за да мога да ги изтискам и да взема още от техния портокалов сок. Стана уникално вкусно, ароматно и сочно и нашето вино е готово. И ви уверявам, че ако и вие си направите едно греяно вино точно за нова година, няма да сбъркате за зимния сезон, да се стоплим и да ни е вкусно. Ако сте останали до края и ви е харесало, ще се радвам да ме последвате за още такива видеа. Чао и до нови срещи!